Здравейте, отново се намираме в пицария Море. Отново двама души стигнаха до финалната права да изтеглим кой ще спечели наградата топ реализатор на Море. А в личитата са отново Емил Аргиров от КЦМ ЛП, който традиционно вече трета поредна седмица отбелязва най-много глави. Тази седмица конкуренцията идва от отборът на Спартак. Видим Петков отбеляза също 4 попадения. И сега заедно с колегите от пицарията ще изтеглим кой ще бъде победителя. Това ли реши, да е? Да. Емил Аргиров. И Емил Аргиров за втори път печели пица от пицария Море. Да отворим другото лище сега да видим. Видим Петков от Спартак. Не можа да спечели, така че Емил Аргиров печели отново пица от пицария Море. Ще може да дойде да се консумира на удоволствие направо при хубавата колежка.